Едните казват, че той няма да кандидатства. Другите казват, че той ще кандидатства, защото има доста хубав рейтинг. 25 декември 25-та година излезе проучване за процентното съотношение, ако има сега избори и тези респонденти, които бяха опитани, господин Трамп ще бъде разочарован, както и Путин, защото Зеленски пак лидира. Значит, Владимир Зеленский набира 30,6%, Валерий Залужный 29%, Кирило Буданов набира 8,1%, Петро Порошенко все още достатъчно много взима 7,2%, Дмитро Разумков 5%. Това са тези реалните, които точно евентуално се чака, че те ще кандидатстват, и тези, които хората познават вече. Много фактори могат да повлияят на крайния резултат. Обаче доверието към Зеленски сега все пак е най-голямото.